Моментът, в който реших да ставам татуист, беше преди повече от 10 години. Станах един ден в университетът в Дания по време на магистърската ми програма и благодарих на всички и казах, че това е последния ден в университета и повече няма да се върна тук. След това започнах работа в едно квартално студио и няколко месеца по-късно кандидатствах в най-доброто студио в Дания по това време, а може би едно от най-добрите в целия свят. Бях брутално подрязан. Казаха ми просто, че не ставам за нищо. И това отключи най-голямата мотивация в мене да не си позволявам някой отвънка да дава оценка на това, което правя. Защото вътрешно в себе си винаги съм вярвал, че аз имам капацитета да бъда един от най-добрите в това, с което се захващам на този етап. Впоследствие, месеци по-късно, упорита работа, рисуване, практика. Аз вече бях част от екипа на това студио и не само. Супер много студия от цяла Европа имаха желание да работят с мен, да бъдат част от техните екипи. Започнах да пътувам, започнах да се срещам с най-добрите артисти в света по това време и нивото ми се дигна експоненциално нагоре. Няколко години по-късно реших, че целият този опит си заслужава да бъде предаден некъде да бъде, а именно и реализиран съответно некъде другаде в домът ми в България. Затова дойдох обратно в къщи и си отворих студиото, в което се намирам дори и в момента. За това искам да ви кажа, че успехът никога не стартира от самото начало, но когато един човек вярва много силно, че той може да бъде добър в дадено нещо, никой не е в състояние да го разклати от това негово убеждение. Второто нещо, което за мен е изключително важно, е когато човек иска да се занимава с нещо, неговата крайна цел да не е само единствено за него. Неговата крайна цел да бъде свързана с една общност по-голяма от него самия, за повече хора, и ако може да бъде полезен на тази общност от хора, то това наистина е изключително силна мотивация.